Казвам се Димитър Пелтеков и съм собственик на агенция за недвижими имоти Интерпрайм от град Банско. Искам в това кратко видео да изразя големите си благодарности на колегите от Max Progress, с които се свързах преди почти 2 години и ще разкажа накратко как ни събра съдбата. Дълго време си търсехме някакъв софтуер, защото бяхме работили с най-различни хора и не се получаваше. И случайно попаднах на техен продукт, който те предлагаха, софтуер за сайт. Позваних им и още след първия разговор разбрах, че съм попаднал просто на страхотни професионалисти, които ме грабнаха буквално за минути. И поръчах, освен софтуера, поръчахме и още продукти да им изработят нов вебсайт за фирмата. Всичко това нещо беше направено много бързо, на абсолютно разумни цени. И след време, когато почнахме да работим с тях, разбрах, че тези хора не само изработват софтуер за сайтове и сайтове, те са много добри специалисти в рекламата, говорим за AdWords реклама, SEO оптимизация, така че с тях поработихме и върху тази тема, и ни изработиха страхотна реклама, ремаркетинг в AdWords, която тръгне и работи прекрасно до момента. Така че всеки, който иска да тръгне с бизнеса си малко по-напред, има нужда от истински професионалисти, дори най-малкото за консултации, трябва да се свърже с хора като тях, които ще го насочат по правилния път и няма да го подведат. Другото нещо, което това са хора, които реагират много бързо на всякакъв проблем и много бързо схващат това, което човек има нужда. Специално при мен веднага усетиха точно от нещото, от което имах нужда и всичко, което поръчах, ми беше изпълнено буквално за дни. Така че съвсем накратко казвам, още веднъж големи благодарности на колегите от Max Progress. Вече казвам колеги, защото ги считам за част от нашия отбор. С вас продължаваме напред, а на вас ви пожелавам успехи с бъдещи клиенти.